100-206 секунди. Къде е, брат? Тя направи някаква лудница, братле. Сако долу, дигане. И като за последно едно едиче черна. Как е визда? Луд. Те като гледаме за кутия. Те като гледам има проблеми с избирача. Обаче има нещо друго по-интересно. На Зузу колата няма проблеми. Да. Той е много... някакво нереално такова, да я знам. 100-206 секунди, 400 метра, 13-0. Окала. Ей, те трябва ли? Давай сега влепи първата и продължаваме сам. И гледаш буквите долу да са до ръба, като почнеш първата, другите и ти да са тъй. Надолу ли трябва да сваля? Не то... Ми там, такой го. А то го пригойте. Да, тук са те. Поправите се тия. Къде е, брат? Тя направи някаква лудница, братле. Той ми го прати кай, брат. Пъгнат да не ти кавам. Аз знам как стане, ама... Той не знае английски. Първо ги обслужваме, после ги правим. Следва 22,60-та, кулери. Вие знаете ли, какво ми обяснявам? Служена от до. Ремъци, ролки, чистов ремък. Никой не го сменя по принцип. Ако би Що не светят стиполите? Какво слагаш на BMW? Я кажи. Тунинговам го, брат. То виж, даже на тая не пише BMW никъде. И слагаме вагби битка. Ма трябва да сменим буксите, че Сега ще свири много. те ги измислили, гледай каква букса има BMW-то, гледай каква букса има извън класни дейности. Какво прави там, бе? Какво прави на подемника тая кола пак, бе, брат? Why you bully me? Много комент. Аз ще ти кажа и тъй с JCB-то. Сако долу, дигане някъде. В войната. Лек апдейт след Драга. Значи всички коли са здрави, което е най-важното, както казах. Прибрахме се на ход, нямаше платформи, нямаше пътни помощи, което е супер. Всички коли са здрави. Само на Радо имахме опасения, че е щупел нещо в кутията, защото колата нямаше задна, 5 и 6. И вкарахме я тук на подемника няколко дена по-късно. Видях, че всичко е наред уж с избирача. Сравнявах два избирача един до друг. Всичко беше наред уж. И викам, ще сваляме кутия. И на другия ден викам, айде ще почваме да сваляме кутията. Обаче викам, преди той чакай за последно да погледна този избирач. Валя избирача, гледам, той избирача е крив. Избирача е усукан. Имах тук един друг избирач на друга кутия. Слагам го. Колата има перфектни скорости. И ми олекна, че няма да сваля кутия. И може да се каже, че всички коли са на пътя. Така, лек апдейт с BMW-то. Предните джани са изправени с други гуми. Предната броня е що годе напасната, остана още малко да я напасна. Следва боя на предна броня, рециклиране на фаровете, слагане на тия джанти и така. Калника ще се пробвам да изправя, защото е натиснат. И това долу горе с BMW-то. Голф двойката няма грешка, както винаги. Няма какво да изстане на нея. Ко гледаш, бе? Някакви слаби мотори. Дяволам, Чакай да светли. някакъв ухлюв има тук. Не разбирам, брат, от мотори. Аз дай ми коли само. В принцип моторите май нямат турбо, брат. Няма там някой. Малко ремонтни дейности и тук. Тъй ще и като няма 20 000 последователя, ще търка. Как се сети за това? Как се сети за това в момента? И ко? Дойде време на 8 номер. Господи, той Марин го няма. Вече те ще им викам по номера, да ги запомните, че са много. Тъс е... Кой номер е тъс? Трети номер? Не знам. Тъс е 8 номер. Ангренажчета, работи, майстора, бара там, бошаджията. Бошаджия! С 5000 лева заплата. Действа са някакво остане. Пеше? Ко ще кажеш? Нищо, брат. Кажи нещо за хората. Не може да си нищо на треска. Добре. Няма да закачвам тогава. Я ти видя тениската. Не се абонират за канала. Искат ли мърч? Който иска ми пише на инстаграма.
Има бройки, има бройки. Който си направи настройка през Z Performance, получава тениска безплатно. Ето ги. Червени, черни, бели, всичко има. Ари бе? Ще я взимаш ли? Видях, че има въпроси за тениските. Някой, ако иска наистина такава тениска, може да ми пише във Viber-а. Имам налични, тъй че няма проблем. Ще ви кажа цена, нали, налично. Който иска такава тениска, да ми пише. Имаше проблем с инсталацията на халогените, взех ни нови халогени. Както вече казах, нови бъбреци, нова предна броня. Пастирах фаровете. На тази светлина не мога да се види. И малко е заприличала и изоставена, но в принцип нищо и няма. Сложих и джантите изправени с други гуми отпреди, по-хубави. Понеделник отивам след 2 дена да закарам бронята на Любен, нашия човек, да се бояди с предната броня и може да се каже, че предницата е завършена. Сложих и ни въздуховоди да вкарват свеж въздух в интейка. Момчета, какви са тия непредвидими ремонти? Подемника свободен. Лежат по земята. Стана топло, братле, и искаме климатик. За твоя климатик бачка ли е? Тук е излезна, братле. И няма, най-бързите аз радо имаме климатици. Зато с май слага интейка. Трябва да са въркани. Ще разберем ли сега коя вари повече от място или то е ясно, я? Кажи. Само закани и накрая няма нищо. Лек апдейт. Апдейта с купрата. Почваме финалната фаза на проекта. Външния вид, по-точно боядисване. Цялостно боядисване, смяна на цвета ще направим, като още се колебая между два цвята. Няма да споменавам за какви цветове става въпрос. Ще видим. Мисля още много. Като цяло колата не е в лошо състояние. Колата е даже с много добра боя, просто има много забележки по нея, както съм казал в предишен клип. Има много забележки по нея, които ме дразнят. И що не се възползваме, направо да изменим цвета и да стане някаква по-интересна, по-забележима деца вика. Започвам тук в моя гараж да я разглабям. Стопове, фарове, лайснички и така нататък. И ще снимам малко по-подробно долу-горе процеса по подготовката и боядисването. Ще я правим тук при един приятел, бояджия. Относно вървежа, който не е разбрал, тя е с двоен хибрид, с вал, с порт на главата и така обичайните работи са TDI. Както видяхте на драга не се представи много добре. Заради лошото сцепление. Колата нагоре вървеше много приятно и реших след създанието да замеря едно 100-200. Като колата 100-200 даде 7,3 единия път, другия път даде 6,9, обаче го даде невалидно. Не знам защо, след като замервах на едно и също място. И долу-горе това са времената на колата, много съм доволен. За самия сетъп с 120 ферат, с 272 вал, мисля, че е предостатъчно. Тия резултати мисля, че са задоволителни. И за сега ще е това по мотора. Външния вид, боя и мисля, че това ще е първия ми завършен на цяло проект. Наистина, до сега каквото съм почнал, или съм продал колата, или съм замразил проекта, обаче тая от до всичко съм правил. И ми е много на сърце количката, много хора са ме питали дали я продавам. Казвам някаква сума, която нали трудно да се съгласят. Боя и колата е завършена. И вече само да ме радва. И наблягаме над другия проект, бензиновия. По-сериозния. Ще гледаме там какво ще се случва и по състезанията вече с него. Това мисля, че беше последният драк на тая кола. Е сега на Сливен. И долу-горе вече само ще ходим по съборчета с нея, на разходки, всичките бизи като се съберем и така. Към края сме с този проект. Слушам според вас какъв ще е цвета. Който гледа клиповете може да познае единия цвят, който мисля да я направя. Другия по-съмнявам. Обаче в коментарите искам да видя според вас какъв цвят ще я направя тази кола. Той аз в момента още не знам. Обаче който познае има една тениска от мене. Подарък. И като за последно едно едитче черна. Мощност имаме, визия имаме го, красота имаме го. Верно ли? Аванс, какво направил?
Така, долу горе, това мога да направя аз. Вече останалото ще го направи Виктор. С каквото можах, помогнах. Целта е и аз малко да участвам в процеса, с друго не мога да помогна. Той вече си доразгуби каквото трябва още и почва търкане. И най-важното да взема решение каква ще я правим. Радо, хората искат клипчета, бе, брат. Какво правим? Що няма клипчета? Как ти няма? Няма, бе, хората искат кога нов клип, Искат кога всеки нов ден, клип, бе, брат. кога нов клип. То и да не е мандра, бе, брат. Ари, бе, нали си голяма работа с тези си бизи, бе, брат? А? Как е визата, бе? Луд? Топ. Своите фарове. Депо. Ах, кай депо. Фаровете хубаво, масото. И то ново. Много, да. Ама не може да... Има знаци. Ето го новото масло. Бронята, процес на монтаж. Точно слагам добавките. Боядисана, готова. Новите халогенчета. Всичко е сложено. Джантите са изправени вече, не знам за кой път казвам. След малко пак ще я покарам. Не съм я карал от сигурно месец и половина. Ще излезем и сега малко да я поразтикаме. Не. Този голф не е стоков. Май не е сток. Те с 4 на крайника. Значи... Има сажда. Така, положението в гаража е. Чакам бояджията да ми пише да вкараме и бизата. БМВ-то е готово и пак го карам. С новата предна броня, полираните фарове, новите халогени. Сега това, което започваме е на нашия приятел Маро да му направим една генерацийка. Защото жал не става, все пак най-бавния в компанията. И трябва нещо да направим. И ще му направим една генерацийка. Да бръмчи, защото тая тиха прахосмукачка остава. Нашите дизели се чуват бая повече от неговата прахосмукачка, тъй че ще направим нещо по въпроса да бръмчи и тя. С-тройката, не съм я барал от последния клип, като я снимах. Стои, не остава време за нея, искам да довърша с ибизата. Като тя иска довършителна работа малко и да я покараме ние, защото не съм я карал. Откак съм я взел, съм я направил няколко 2-3 кръгчета, да съм минал 100 км с нея и това е. Следва доста интересни проекти, между другото. На Пацо и бизата трябва да се засилва и тя. Се взимат някакви 2260-та, Ферари и т.н. Тя също е един от бъдещите проекти. Пак може и да сгубим Golf двойката. Какво ще кажеш за Golf двойката, да я сгубим ли? Имам всичко за нея. Турбосистем си, Ферат 160, двигател, глава, портвана и т.н. Имам всичко за нея, иска само работа. Ама иска доста работа, тъй както виждате. Може и да дойде и нейния ред. Само да остане време, Всички пишат за клипове, по-често, по-дълги. Няма как. Това е което мога да направим за момента. Много ясно, че ще я припалим без генерация, да видим. Мотори ли правим вече? Правим, бе, брат. Разпитват ме, изградят генерации, моли да се правят. Всичко може, бе. БМВ-та, трудно искат генерации, даунпайпови, тениски искат. Само да я иби за всичко може. Тениски искат. Беше, аз вече снимах, бе. Леко момченце. И това момче, дето му подарихме и биза ли, бе? Той ли е, бе? На това момче му подарихме и биза ли? Правим генерации.
Радо, ежедневните коли искат малко поддръжка, не може само бегачките. Към бояджията. Абе, кай, Минка, нещо климатика спря да работи, кай. Перките нещо не работят, кай.